Високо-високо в Родопите се крият две забравени от времето и хората махали. Откъснати от цивилизацията, но пазещи спомена за едно шумно и славно минало, когато под тези покриви са живели цели фамилии, а детските гласове са оживявали планинските хребети. Тези махали няма да можете да откриете на картата. Няма път до там. А ако попитате местните, те ще ви кажат, че няма такива места. Двете махали са познати само в село Три могили. Място, което сякаш отбелязва границата на що годе цивилизованите придобивки. Тук открихме Мехмед. За своите 45 години той рядко беше напускал селото, в което е роден. Мехмед обаче знаеше къде се намират махалите, които търсим. Нещо повече, той познаваше единствените му жители – баща и син – Байшабан и Тунджер. Именно към тях се бяхме запътили, за да открием последните жители на махалите крепости в необятните Родопи. Почтата съм, почтальон. Почтальон си. На тези махали. На тези. И пишат ли хората писма? Какво си пращат? То сега си има телефони вече. Писма. И никой не пише писма. Ти какво работиш тогава? Писма само на кметовете, ако дойде от общината и това е. Добре, защо живееш тук? Защо не седаш в града? Какво ти харесва тук? Защото е по-спокойно. Нито имам началник, нито нещо. Града трябва да бачкаш яко. И където дотидеш, се трябва мангизи. Тук и пари да нямаш, айде Балкана нататък, иди се разкарвай. То кога нямам офат, идвам я тук да говоря, иначе тук не се го... По-надолу, Чакърмала, там до поляната. Като съм на зор, ми трябва и офат няма при нас, а пък тук редовно има. И идвам тук специално да говоря, какво да правиш. А от мечките не ви ли са? За кой ден не са? То ние самите сме мечки. А какво сме мечки, колко? О, и колко пъти съм срещал се. Я разкажи, какво се прави? И то бяга, и то си е животно. С малките не срещнеш. Тогава е опасно. Изведнъж, ако го срещнеш. Ако е отдалече, и то си бяга. Да не мисля, че ще дойде да ти нападне. Е, изведнъж, да се срещнеш, тогава е лошо, иначе и то си бяга животно. С малки е лошо, иначе голямо съм срещнал. Веднъж и от онова не можеш да бягаш. Знаеш ли първите 800 000 метра как върви? Какви скоко я прави, може да има 300-400 кг, 7-8 метра прави скок. На два скока ще ти фали, няма къде да бягаш от онова. Няма как да бягаш. Това да му човека... Хората по-страшни ли са от мечката? По-страшни се. Що? Защото така. От човека всичко можеш да очакваш. От животното няма страшно. Ти роден тук, нали? Ти да. Роден в Три могили. Да, тук съм роден. Тогава си имахте училище? Училище, тогава бяхме 50 деца. И общежитие имаше. И общежитие? Е, какво да. Стана? Защо се обезлюди? Няма работа. След 90-та година младеща всичко избегна по градовете. Училища, работа по-напред имаше. Цех, това нова. След 90-та година, айде, замина всичко на кино. И сега сте колко каза? 30 човека? 30 човека и те са почти пенсионери. Млади няма. И 45 години си живееш тук? Да. Планината. Що да не е лошо? Много ви е хубаво, Ана. Това сме свикнали. И си ходиш тук по тия планина? Всякъде съм ходил. Целият Балкан, кой го знам. Е, до високото. Аква ти те там на Ларасъл, мешките са там. А тия къщи преди колко години се строили? Всичките. Ма, не мога да ви кажа. Ти от как се помниш да си там? Все същите къщи са и... Те и старите... Те една... Иначе тая махала, всичките са живели в една къща. След това са се отделили. Цялото село бил на една къща са живели. Те са иначе най-големите разбойници там, на времето. Какво са правили? От другаде, където овце добит, колят, казана един бил. Блъскат там. Още един старец имаше там. Зимата е умрал и едни горски са заминали. Там тогава са гледали дире, мире, няма пред къщи.
Разбиват вратата и гледа, он е умрал преди 10-ти ден. Кучета, котки, мотки, всички са умрели от глад. То 10 дена ли, колко е седял, никой не знае. И той си е бил сам там? Да. А къде е тая махала? Муджуда махала. Ето, в тези поле. Ти ме уби. Кво те уби? Това вечер. Так ще стигнем до тази. Вече сте на половиния път. На това място се разделихме с Мехмет и трябваше да продължим сами. Пътят се спускаше по дълбоки дерета и след това се изкачваше обратно по стръмните била. В един момент осъзнахме, че разчитаме на късмета си, за да открием пътеката. На места тя беше толкова оглозгана, че се губеше в хръсталака. И след това изникваше сякаш от нищото. По всичко личеше, че по тези места човешки крак стъпва рядко. След още 2 часа ходене и с тесните пътеки, които се виеха пред нас, се разкри дългоочакваната гледка. На зеления склон, който вече можехме да докоснем с ръка, се открояваха малки каменни къщички, наредени като детски купчета. Ето го Мумджидам. Аз помислих, че идва мечката и към сега да взема ли пушката и към... по-лу да не взема и може да... Трябва ти кажа, че ако ни беше посрещнала с пушката, щеше да ме стреснеш. Признавам си. Аз не съм толкова лош. Спускайки се към махалата, забелязахме пръснатите по зеления килим пасящи кози, овце и крави. Тези животни бяха естествените обитатели на тучните поляни, а ние сякаш временно бяхме допуснати до техните свещени места и гордият им собственик, Бай Шабан, за който ще ви разкажем малко по-късно. Преди това обаче се срещнахме с сина му Тунджер. Ай, заповядайте. Тук си Мурга, Гевроллар, на турски, Гевро Махала. Викат ми Геврол Тунджер Шабан Саид Емин. Аз съм изтърсака, баща ми е карал до мъжко. Имам 4 сестри и като съм се родил, заколил вола. Брат, имаш много интересна история всъщност. Тук си учил в три могили. До трети клас. После се преместих в Кърджали, до 33 години, на 33 се върнах на село. Трети клас излезнах, на 33. Майка ми, баща ми живеха тук и гледаха животни. Обаче аз на 33 се върнах. Така стана, майка ми почина и аз се върнах на село. А какво прави до 33 години? Еми, учих, ходих в чужбина 2 години, Швейцария, 1 година, Англия. Обаче най-сега съм българин. И съм българин. Само дето майчин език ми е турски. Имам турско-арабско име, мюсюлманин съм такъв по свой начин. Еми, аз бях едно момче в семейството, нямах друг избор. 4 сестри имам и трябва при нас традицията момчето да сваля майка си, баща си в гроба и така. Едно момче съм и затова се върна. Е, твоята ми сестра Рейхан. Здравейте! За наш късмет в този ден на гости на Бай Шабан бяха дошли и 3 от дъщерите му. Притеснени за здравето на своя баща, жените бяха изминали целият път пеша, за да го видят. А ние сме Неврие, Рейхан, Бейхан, Гюлхар и Тунджер. Ние сме 5-те. Да навидят на този Балкан. Ама ви е хубав Балкан. Хубав, чист въздух ви казвам. Да. Затова, наистина. Тук сме пораснали сега в годината, само един път се идва на месам. Тя рядко идва. Тя 2 пъти на това идва. Годината, да, 2 пъти, 1 път. А иначе, по-често идвам аз. Да. Тя идва да ми помага. Това зимата, да, представете ли си зимата какво? Не. Ако си го представяте, да не можете да излезете и да рините. Не мога да си го представя, честно казвам. Студ, виелица, пири от всякъде. А
Животните гладни. А вие сте живяли тук и зимата? Да. Защото тия животни искат балета. Тия балета идват от Паничково. Това са по две балета всеки ден, нали, брат ми, и той дядо Шабан ги носиш, ама сега вече като не може, брат ми почва. По две. За да се направят тия 200 балета, колко пъти трябва да отиди до Паничково и да ги вземи? 4 часа. Да, 4 часа. В едната посока. Да, и навръщане. Сутрин излиза, вечерно време се прибира. Колко животни бягаш сега, Емика? Сега 150 глави горе-долу. Кози, крави, овци. 150 глави гледаш? Да, ярето всичко. Ама ти не само ги гледаш, каза ли нещо друго, че си, какъв млад фермер по програма? Да, млад фермер си е фанал програмата. България по честен начин много трудно може да се изкара пари. Много трудно. Защо заряза деска лък? Еми без пари си останах. Без пари 150-350 лева. Няма голям избор. Обаче като студент бях богат студент, изкарчих пари за един апартамент. Обаче стана беден даскал. После нямах друг избор. Живял си си като студент? А, богема, усетна всяка вечер купони, където има, аз там е. И богема сега живее? Еми сега си карам по баща ми. Абсолютно чист човек си. Абсолютно, ако откарна нещо само за да се наям, не да правя пари. Как стигна от Мумджидан до Англия? И като всички се учудиха. Служителя, дето англичанин, вика, къде е това? Викам, това е Кърджалийско. Викам, не България ли? Викам, България. Кажи ми как ти минава един ден. Сутрин ставаш по-пред? Сутрин кафето, джезвето, водата, цигарката и така. И после? И после пускам радиото, чета български фермери си взимам, слушам новините. Като ми доскочая, пускам Deutsche Welle, BBC на английски, имам радио и се слушам така. И... Животните си ходят на паша, ти вече ги разбираш? Аз наблюдавам ги така, да не ги нападне вълк. Зимата е тежка, те са много стара порода. И така и твоя район издържат така. Не чакат само от мене. Баща ми като жив съм тука. Не мога да го оставя сам. И с тези животни, той не иска да ги продава. Като е жив, не може да ги не иска. Няма... 70 години се занимава животновъдство. Аз как да ги продам? 5 години съм дошъл тука и да ги продам да веднъж. Той 70 години ги гледа. Това е най-голямото богатство, май семейството. Не, ми, ние се държим. Тук си живяла колко години на това място? Аз съм на 50 години. Колко години си живяла от тия 50 тук? Е, на този Балкан. Ами аз съм 30 години женена. 20 години. 20. Цял живот с ръцете си си изкарват. Да, с гъя на гърба. Ама очите ти греят и си усмихнат. Да. Така. Какво те правиш щастлива? Кое му правиш? Първото, нали, прави... Имам прекрасно семейство, което му подкрепя, нали, в трудни времена. С труда си изкарвам парите, нали, което и съм изкарала. Помагаме си взаимно, нямаме къвги, ние сме 5 момичета, нали, тяло. Ето, тие всички ти като се съберем, весело ни е. Нали, майка ни почина преди 5 години, баща ни да е много тежка операция. Прекара радвана, че той, нали, го докарахме тук да види след 4 месеца. Той е живял тук и след 4 месеца да докараш мъж, който с много тежка операция, без чердроп. И е сега, ще го видите, просто това нарадва.
И всичките сме щастливи. Брена, не те ли е страх да стоиш тук? Не, бе, аз имам чувството и голям покорач, че ме ще събори един път с мечката. Ще се бориш с мечката? Как ще се бориш с мечката? С мечката ще го заколя и така ще се бориш. Взимаме агнето и не бяга. И... Е, спасих агнето и го продавах на Кот Байрам. Да имаме някой лев, нали, в джоба си, да, да не се притесняваме, че нямаме пари за хляб. Тръгвай да търсиш козите и сваляме. Да... Агнето, да. Агнето, обаче аз съм с микрофона, ще е такова. Тогава да отивам да събирам аз. Една коза не защото ще затъмнее ми. 4 часа трябва да го законим. 4, кого сега? 4:30? Така ли? Е, хубаво. Да, да. Отивам да събирам козите. Те са родопско говедо, малко кръстоска с родопско жърсе. Öyle bıçağı geçsin gülüm. Aşağıdan aşağıdan. Topurda. Topurda da sarı yüksek mi? Аз си коля така, ама иначе не обичам да убивам животни. Аз си правя като традиция, като съм дойдат на гости, с ножа си го коля. И на Кот Байрама си коля едно. Той какво прави сега? Надува го. Сега ще го надуй по-лесно да го удере. Нали? И после ще изчистим червата. Хайде, да и ние чакаме. Нашето момче сега избяга. Остана касапската работа на нас. Добре. Вие добре се справите. А, ние двете касапи. Я вземи от тук малко. Чакай малко, да. Вземи от тук да мога да ти. Чакай, аз задържа се и ще я. Ай, държа аз. Държ. Има мускули и се вика ти да не си отивала на фитнес. На това. Ти мускули, аз като мускула. Не би се бил се момче. Ти от фитнес нямаш нужда като гледам. Не, не. С тая работа, де ти я вършиш, не ти трябва фитнес. А или си не се мускули, стои сега като малко ми доказваш и вика. Гледай, гледай, какви мускули. Имаме всички мускули еши. Ето ни пак, изправени пред тясната пътека, която се изкачваше, спускаше и пак се изкачваше. Тръгнахме по нея, за да се срещнем и с бай Шабан. И ако ние бяхме допуснати милостиво в дебрите на Родопите, той беше роден и израсъл тук.